get fucking drunk. Хора, аз съм Селян Христов и както виждате днес играем пак отново 8 бал по би миниклип и този път се надяваме за победи. Само в минигеймс ще въртим колелото да видим какво ще се падне. Хайде нещо хубаво. 500, добре. Добре, интересно. Да. Така вече имаме точно 500. Се надяваме да направим една хубава игра. Ще започнем първо с Downtown London Pub. Както виждате, имаме и ново интро. Надявам се да ви харесало, ако сте го видяли. Като пич нещо не му върви, като гледам. Така, нито пък аз. Интересното е, че и него го затъпим и трябва сега само да изцепи топките. Дано да вкараш черната. Вкара бялата. Сега сме се видим. Която топка искам. Хора, дайте да започнем сега с... Хора, нека да се стегне май. Аз нещо съм се отпуснал напоследък. Нека да започнем да ги къртим. Нека да започнем и така, да ги правим да садват. Разбирате? Плачат. Ай сега да го видим този човек. Тук, като си отдалече и нямаш никаква видимост. Ето за това аз му я нагласям и за това не става. Просто... Не. То човек даже не се сети. Да, сети се за едната, обаче имаше и по-хубав вариант да вкара уния двете. До сега има и предимство да я вкара. Пък и да не направим, ще направим пак друга игра. Като била. Ще ми голям смях вкара черната. И тук да видим дали ще имам да цепим в средата. Да видим дали ще стане нещо. Само да не вкарам и черната. Хора, той за сега бие. Ще стане ли така да го обърнем някакси? Така, този път имаме предимство, да, ще я вкараме, тая няма къде да отиде. Така, имаме пред една и за друга. Така, добре. И сега да пробваме с ето тази. Не, няма да стане. Добре, хора, това беше добро. Много ми хареса. Добре измислено беше. Тоест даже нямаше идея как ще стане. Не, само да я си вкараме. Защото тогава става лошо. Добре, хора, и аз какво търсва на То всяка няма да вкараме. То се е видяло.
Само да вземем, вкараме неговата. Но пък мръднахме моята. И този пич има шанс сега. Но пък няма и да я вкара. Да. Пиче просто няма шанс да вкара оттам точно пък така. Това сега ще пробвам така. Не. Определено не. Стана както трябваше да стане. Така че пич, както ни водеше, това пич много гадно се прецака. Той си мисля, че го направи нарочно. Сега дали ще успеем да вкараме тази топка? What? Добре. Добре. Той пич. Сега ще може да се мести. Добре. Това път пич си ги нареди добре. Дали ще успеем да го бием? Обаче, това е друг въпрос. Така, да видим. Тук няма никакъв шанс да вкара. Но пък му е подредена. Ако вече имаме шанс да го бием. Добре. Добре, хора. Това беше време от тук да вкараме. И сега е трудното. Откъде ще я вкараме. Не, хора. Това трябваше да става така. Но пич сега може да ме бие. Да. Човек сега има огромен шанс. Огромен да ме бие. Надявам се, че пич е бил добър. Все пак, колкото и да падем във видеята, стават интересни. Ами, да. Оле, този не успя. Еми хора, надявам се да вкарам. Няма как, ама има шанс да вкарам бялата. Не. И това е финалът и аз го бих. Това беше хубаво. Да, той пич сега ще лефне от матча. Watching for open respawn. Please don't leave the match. И той пич сигурно сега ще лефне. Или трябва да почакам да ме забави. Но съжалявам, че така стана. Както знаете, бихме. Аз бях Стилян Христов и до следващото видео.